святи се върши, Господи. Ние сме Ти благодарни, Господи, отново в тази възможност, Боже, който ние може да застанем пред Той. Боже, ние имаме такива, каквито се пред Тебе. А Ти си верен и праведен, Господи, да ни прочиш греховете. Ти казваш, ако Ти изповядаш със сърцето си и с устата си повярваш в сърцето си, Той ще Ти бъде даден. Затова, Боже, ние вярваме и знаем, че ни е простено и ще бъдем благословени. Защото, Боже, Ти си велик и свят и могъщ, защото Твоето име над всяко на друго име. Този час, Господи, аз Ти моля да ни благословиш, Боже святи, да направиш визитация, Боже, в нашия живот и да видиш, че ние сме Твои, Господи. И на Тебе желаем да останем, и на Тебе желаем, Господи, да подобаваме. Молим Те, Боже, Господи, ела и помогни в живота Ти, Боже. Тази вечер, Господи, ние си молим да ни благословиш това събрание, да издадеш духа си, Господи, върху нас и да почувстваме Твоето благословение. Кой каквото нужда има, Господи, Татка Небесни, Ти може да го освободиш. Защото, Господи, когато беше на кръста, Ти си претовари, Боже, с наши неща. Ти си претовари с наши болести, с наши немощи, с наши страдания. Затова аз Те моля сега, тази вечер, Господи, не чрез собствени сили, но чрез Святия Ти Дух, Господи, да освободиш всеки един, който е в болка, който е в немощ, който е в страдание, Боже. Ти си ги понесъл на кръста. И ние сме свободни, Господи. Дай ни мъдрост да бъдем пази на тяло. Ние желаем и искаме на Тебе да годим, на Тебе да подобаваме и на Тебе, Господи, да се надяваме. Защото Ти си Бог велик и свят. Ти си Бог вечен и реален. Затова, Боже, ние си Ти благодарни. В името на сега, Господи, благослови и общението ни, Боже свят. Благослови ни, Боже, благослови и Словото си, което ще говори, Господи, пастор Фахри. Боже, благодарим Ти, че Той е слуга на Твоето става, Боже. Благодарим Ти за благословението, благодарим Ти за водителството. Благодарим Ти, Господи, за това, че Ти ще помагаш устата му, Господи, и Ти ще говориш чрез нас, чрез Него, Господи. Боже, аз се моля сега, Господи, специално за Него се моля, Господи, и го поставям в Твоите ръце, дай му съвършено изцеление в името и кръвта на Господ Исус Христос. Господи, Той да получи съвършено изцеление, благословение, за да се прослави Твоето име. Благодарим Ти, че Ти си го поставил там за светлина и за Слово Божие там на Варна, така че чрез много други още да се повярват и да бъдат спасени чрез благовестието, което говори, Господи, там в квартала си. Господи, благослови всеки един, който е влязъл, благослови тези, които имат да влязат. Боже, благодаря Ти, че искаме да кажем, Господи, потреби ни да вършим Твоята воля, Боже, да вършим Твоята воля, защото това ще ни спаси, това ще ни даде вечен живот. И Ти молим, премахни дявола, Господи, освободи ни от всяко нещо, което дявол гледа да ни сложи на плещите и дай ни със свободна воля да Те служим и да се доверяваме и да се подчиняваме на Тебе. В името на Исус, Господи, Ти благодарим. Амин, Боже, и амин. Амин. Слава Бъде на Господа, амин. Слава на Господа. Спрете микрофоните, ако обичате, спрете микрофоните. Слава на Господа. Слава на Бога. Спрете микрофоните. Слава на Бога. Днеска темата ще бъде малко продължение на миналата седмица. Миналата седмица говорим за Великден или Възкресение Христово. И днеска ще говорим за един персонаж, един от учениците на Христос, това беше Тома. Но преди да преминем към Тома, искам така да кажа коя е темата първо. Вярата в Бога е това, което осмисля или дава смисъл на човешкия живот. Ще повторя още веднъж. Вярата в Бога е това, което осмисля или дава смисъл на човешкия живот. Защо казвам така? Ако човек няма вяра в Бога, ако не вярва, че има нещо след това, ако не вярва, че има един, който е създал небето и земята, има един, който е промислил не само за тази земя, но и за вечността, то тогава целият живот минава просто в суета. Какво да придобие на тази земя, какво да спечели, какво да направи, но не кажете, знае, че крайна точката е там смъртта и гроба. Но знаем, че
Бог дава надежда. И тази надежда има чрез вяра в Него. В първо Ефесяни 2 глава, тук Словото Божие, апостол Павел казва така. В това време бяхте отделни от Христа. В това време, когато не сме познали Бога, поради греховете си сме били отделни от Христа. Били сме хора, които сме били грешници, които сме пътували към ада. Така е реалността. Но другото, което е, без да имате надежда и без Бог на света. Без Бог няма надежда, разберете ме. Каква надежда може да има човек? Представете си, имате всичко. Богати сте, хубаво пари получавате заплата, добро семейство, всичко е хубаво, обаче утре свърши деня. И ако Бог няма в нашия живот, какво може да рада, кажете ми? Няма как, като замислиш в твоя живот и да кажеш, чакай. Сега трупам правиш там в крайнища. Каква е алтернативата? Какво ще стане с мен един ден? В Словото Божие Соломон казва така: пръста, сравни пръста, а духът ще сравни прива, който го е дал. И ако човек на тази земя, преминава през тази земя, не се запита има ли Бог, няма ли Бог. Вижте, дам една кратка аналогия. Ако има Бог и вярваш в Него, печелиш. Ако няма Бог и вярваш в Него, пак ти ще не губиш. Но ако има Бог и не вярваш, губиш вечността. Губиш просто. Така че е важно човек, вярата, която Бог е вложил в сърцето му, да отправи към планата по света е Бог. И тук Словото Божие казва, че без надежда, без Бога на света. Някой ще каже, добре, коя е алтернативата? Алтернативата е вяра в Бога и вяра в Господ Христос. Словото Божие казва, а сега Христа Исуса, вие, които на Него сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Близо. Виждаме, че чрез Христос всеки един човек има своята близост до Бога. Да, ние не го виждаме реално, но знаем, че чрез Христос Бог чува нашите молитви, Бог вижда нашето положение, вижда нашето дирижение, наистина идва и ни помага. Това става чрез Христос. Вижте, всяка една религия говори за Бога, обаче само Христос води към Бога. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. А за кое може да вярвате? Вижте, Евреи 11, писател на Евреи каза така: а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Защото всеки, който е при Бога, тя да вяра, че има Бог и че Бог възнагражда тези, които го търсят. Възнаграждава и он дава им вечен живот. И човек, ако познае Бога и вярва в Господа, още на тази земя разбира, че наистина Бог е реален. Когато се молим, когато постоянно са в Него и усеща Неговата благодат, усеща Неговият мир, Неговото спокойствие, да, непременно ще го усеща, няма начин. Може реално да не го виждаш своите очи, но усещаш в духа си, че този, който вярваш, той е до тебе, той е с теб. Ние правда Словото Божие казва, че ние си храм на Бога, защото Бог живее в нашия духа си. Когато дойдем при Бога, той идва с чест Святи Дух и прави в нас ново създание. В Второто 5:17 казва така: ако е някой в Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. И сега дилемата пред всеки човек е да вярва, да не вярва. Това е пред всеки човек. Има хора, които са бунтари, казват: ако е Бог, що става това, що става това, що става това, едва не. Когато идват лоши неща, причината е Бога. А когато животът е хубав, Бог не ни трябва. Къде беше си, когато беше живот добър? Когато човек изпълнява в немощ, тегота, скръб, неволи, започва да обвинява Бог. Но чакай, къде беше, когато беше добре? Какво беше отношение към Бога тогава? Така че вижте, Бог е реален и той е жив. И по някакъв причина казва така: теготата смирява човешко сърце. Значи Бог понякога може да слова теготата в този живот, за да те смири и да те доведе при себе си. Значи това е нещо много уникално. Бог използва ситуацията в твоя живот, която може да ти хареса. Използва да можеш да се вършиш към Него, да си към Него, да повярваш в Него и да бъде спасен. Това е нещо уникално. И сега, по-добре е човек да вярва в Бога, отколкото да не вярва в Бога. Защото ако вярва, може само да спечели. Ако не вярва, губи всичко. Сега, така въобще, има нещо, което е важно човек, тя наистина да осъзнава, че вярата не е само да кажеш две приказки, аз вярвам в Бога. Ти не иска много така вярата по този начин. Вярата е нещо повече. Вярата е да се покажеш пред Господа, да приемеш Христос и да започне нов живот в Него. Самия Йоан Кръстител, когато проповядаше и кръщаваше, казваше: покайте се, понеже Божие царство наближи. Тогава идваха при Него много хора, хиляди по хиляди се кръщаваха с вода. И тогава той им каза така: пренасяйте плодове достойни на покаянието. И сега дума.
Йов каза, вяра без дела е мъртва вяра. Значи, ако вярата, която имаш ти, не те води към промяна, има проблем. Ако се покайваш и няма промяна, пак имаш проблем. Покаянието трябва да те води към нов живот. В Притчи 27 така, който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. И важно е човек да има едно осъзнаване, да оставя в ръката на Господ, ще каже, Господ, аз съм тук. Аз съм много се справя. И вижте сега в Лука 9:20 казва така. Казва още на всички. Това е апел към всички, това е призив към всички. А ако иска някой да е след мене, това е покана към всички хора. Ако искаш, разбира се. Бог никога на сила няма да е в рая, живете ма. Няма в рая, да каже, аз ще бъдеш мене. Няма, не. Бог идва и кани хората. Кани всеки сам избира къде иска да бъде. И каза така. И каза, каква е стъпката? Нека се отрече от себе си. От своите амбиции, от своите неща, които иска да прави. Нека се отрече, каже, Господи, не искам този свят, ще повече да стриме. Искам Тебе да седна. Това са два пътя. Няма как да правим широкия път и също да седнем Господа. Пътя към небето е истинен път. И казва така, нека се отрече от себе си, нека носи кръсти всеки ден и нека не седа. Кръстът. Кръстът, това е нашия християнски живот. Понякога изпитание, понякога скърби, страдания. Това е християнство. И това е всеки ден трябва човек наистина да бъде уверен, че направи път и с Господа напред. Не се притеснява за нищо. Сега, нещо, което е важно, като съм казал много пъти. Делът на Христос на кръста разделя хората на две. Понякога виждаме, той сега има много неща, които разделят хората на две. Има хора, които са за войната, други са против войната. И искат това, други искат това. Хората сме различни. Обаче, когато става дума за Христос, наистина това е нещо, което касае не само животната земя, но и вечността. И това е хубаво човек да преосмисли от коя страна застава. От страната тези, които са бунтари, които не вярват, или са тези, които се смиряват и се покаяват. Сега много хора казват, няма Бог, няма... Да, добре, това е ваше разбиране. И така си мисли, така си карайте. Но и ще дойде ден, когато ще разберат истината. Защото съм казал много пъти, в края на човешкия живот стои Бог и чака. Той стои там и чака. Няма къде ти. И рано или късно всеки не ще среща с него. И въпросът е, от твоето отношение към Христос зависи какво ще чуеш. Христос е спасението. И се каза, аз съм вратата. През мен някой ще ви спасен, през мен. И затова е важно човек наистина да запита, за мисли. Къде иска да бъде? В вечността с Бога или в вечността в Ада и огненото езеро. Матия 25 глава се казва, че Адът и огненото езеро са направени за дяволи и за падналите ангели. Но за жалост хората, които отхвърлят Господа, отхвърлят Бога, не приемат спасението. За жалост ще бъдат паднени там. И това е тяхната участ. Защото те сами избират това нещо. Сега, в Първо Коринтияни 1:17, това е един стих, който е често повтарян, но това е наистина стих, който е време разделно. Казва така. Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за тези, които вярват. Едно също слово, едно също дело, извършено от Христос. За едните хора е всичко, за другите хора е нищо. Тези, които е всичко, те се плащат за вярата и казват, Господи, благодаря, че ти умря на кръста за мен, за моите грехове. Приеми ма, прости ми греховете, умия кръвта си и ми дай сили с тебе да продължа. И в Словото Божие каза, а на които го приеха, Бог даде право, се нарекат как? Божии чета. Това става от Бога. А тези, които отхвърлят, за жал ще погинат. И това е факт, но също така е въпрос на избор, който стои при всеки човек. Това е избор, разбира се. Някой си казва, и си чува са хора, които казват, сега ми се живее и сега не искам, едва не. Вярата не за мен сега, искам едва не да живея по мой начин на живот, по моите стандарти, по моите разбирания. Добре, живей си по твоите разбирания. Обаче не знам кога ще започнеш да живееш по Божиите разбирания. Защото Божия стандарт е друг. В Словото Божие писание каза, моите пътища, всеки трябваше пътища. Моите помисли, всеки трябваше помисли. Тогава, кога ще виждаш този стандарт, Божия стандарт? И ти кажеш, Боже, аз искам да живея както аз си знам. Добре, живей както знаеш. Но твоят път не води на добро място. Ако приемеш Христос, Христос ще заведе точно там, където трябва. И вижте, в Йоанна 3 глава, златният стих и 7 още стих, това са двата стиха, които са всичко за човека. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. А другия стих, който е също важен 17 стиха, така, понеже Бог не е пътил сина на света, да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Значи виждаме, че Христос не дойде да осъдя, дойде да спаси. Даде живот си откуп за мнозина, казва Словото Божие. И сега дилемата стои при всеки човек. Който вярва в сина, има вечен живот. Колко ясно я казвам така. Който вярва, получава по-вечен живот.
А който не ще сина, няма да е живот на Божий гнев, остава върху него. Това е истината. И разбира се, това е нещо много важно. Помните, скоро говорим за Лазар, за Марта и Мария там, когато бяха пред гроба, и тогава и Марта и Мария опрекнаха Исус, нали, ако ти беше тук, Лазар не е там. И тогава Исус каза на Мария, и ничего ясно да ми каза така. Ако повярваш, ще видиш Божията слава. Много хора искат първо да видят и после да вярват. А Бог работи по начин. Бог работи с вяра. Този, който вярва, ще получи спасение, ще види Божията слава. Ще разбери, че Бог е жив и реален. Амос 5 казва така: потърсете Господа и ще живеете. А Еремия 29:13 казва така: и ще ме потърсите. И ще ме намерите, когато ме потърсите с цялото сърце. Значи Бог не иска нито парите, нито имотите, нито къщите, нито твоите неща, които си ги имаш. Бог иска само вярата в сърцето ти. Той Словото Божие казва: човек с сърце вяра се оправдава, с това прави се спасява. Виждаме колко е елементарно. Сърцето човек е да при Бога с вяра. И после изповяда, че наистина Христос като Господ. И Словото Божие казва, че той спасява. Това е нещо много уникално. Едва ние не правим съзнателно нищо. Нещо, което да ни причини някакво зло. Напротив, ние избираме Христа, избираме това, което Той е направил на кръста за нас. И получаваме правдата на Бога чрез вяра. В 2 Коринтияни 5:27 казва така, че Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, да знаем, че ние оправим пред Бога. Значи виждаме, че Христос, много път се казва и третата хубаво, представете си един голям чувал, бъдете пълен с грехове, там са греховете на целия свят. Той ги взема гърба си и ги приклада на кръста. И когато ние отидем, казвам: Боже, аз сина в името на Христа, твоите грехове вече не играят. Те са минало просто. Евреи 10 месеца така: и греховете, и беззаконията ви няма да помня завинаги. Има един, който умря за тях, има един, който умря вместо теб, има един, който ти дава своята правда, своя достъп до небето. И това е Христос. И тук не става дума просто човек да бъде вярващ. Много хора са вярващи. Ние сега дават различни филми, всеки предира вярат си, има толкова много богове, обаче разберете ме, има един Бог. И пътят към него е само чрез Христос. Другите богове нямат никаква алтернатива. Всички тези, които са били преди Христос, след Христос, те са отдавна в гробовете си и са на друго място. Но само гроба на Христос, за който говорим на седмица, е празен. Този, който е бил там, вече го няма. Той се върна там, откъде дойде от небето. Той дойде на тази земя, да върши Божията воля, проповядва, получава, върши много чрез знамения, умря на кръста на Голгота, възкръсна, беше в гроба 3 дена и се върна от небето. И Словото Божие казва, че всеки, който призове Господин ще спаси, всеки. Това е нашата надежда. Сега, искам още малко да продължа в тази история. Специално, когато говорим за Тома, искам така малко да вледа в това. Сега, това е най-близка история, която се случва след той Христос се възкръсва. И точно в Йоанна е описана тази история. И в Йоанна и в Марка, мисля, че на две места, да. Една седмица преди Христос да бъде възпънат на кръст, когато влезе в Иерусалим, помните, всички хора бяха екзалтирани, с цветя, с палми, вика: Осанна, Осанна, Осанна Давидовия син. Ще бяха радостни. Няколко година по-късно, една голяма група пак от хора вика: разпни го, Пилат пита: какво да прави с Христос? Разпни го. Виждаме какво става сега. Веднъж Осанна, той път разпни го. И сега, третия момент е какво стана след Исус възкръсна. Сега ще има наистина един от неговите ученици, ако мога да кажа така, Тома. Ще към тези неща. Важно е не само да дадем при Бога, да усетим Бог, когато имаме някаква облага, ако мога да кажа така, когато сме болни, когато наистина имаме някаква нужда, но важно е да останем при Него и след нуждата е вече изпълнена. Ще кажа, що към тези неща си, вижте. Сега, в Коринтияни, 15 глава, се говори за благовестието. А благата си именно тази, че Христос дойде, умря и възкръсна. И който вярваш, да се спаси. И той каза така: още, братя, напомням благовестието, което ви проповядах, което приехте, в което стоите, чрез което се спасявате. А го държите, според както съм го благовестил, освен ако се напразно повярване. Значи има възможност човек дори при Бога и да се заблуди и може да не разбира за какво става въпрос.
Важно е човек, идейки при Бога, да разбира, че Бог дава вечен живот на всеки един, който повярва в Него. Това става по благодат, не по заслуги. Някой каза, сега аз трябва да направя това, или Бог е правил това, но аз трябва да довърша нещо. Не, няма да довършиш. Исус каза, свърши се. Той завърши това, за което беше дошъл. Сега, в Марка, 16 глава, това се думи на нашия Господ. Тук точно пише за момента, когато той се яви на своите апостоли и се яви малко, тъй каза с лек укор, каза така. След като Исус възкръсна, същата вечер се яви на своите самите 11 ученици, като бяха на трапезата и ги измъмра за неверието и за старечието им, които правяха на тези, които го бяха видели възкръснал. Знаете, че когато Исус възкръсна, жените, които го видяха, отидаха, казаха на апостолите, специално тези статистики сега, те не повярваха. Те казаха, не може да бъде това нещо. Бяха отчудени, не вярваха. И наистина това беше, а Исус Христос ги обучаваше, говореше им, че ще в Иерусалим, ще бъдат предадени, ще бъдат разпънат, така. Той им казваше колко пъти. Но те се не разбираха. И когато това се случи, тогава вече изведнъж ума ми се отвори. Сега, в Лука, 24 глава, 11-12 си казва така. Лука 11-12. Искам стъпка в стъпка да дойдем до момента, в който Тома, му казва така, каква беше причината Тома да не вярва, че Христос е възкръснал. Словото Божие каже, тук когато Исус възкръсна и когато Мария Магдалена, Йоанна и Мария Яковата майка дойдоха и видяха, че гробът е празен, и тези думи се видяха, като отидаха, казаха на апостолите. Апостолите какво казаха? Повярваха ли? А тези думи се видяха като празни приказки и не вярваха. А Петър стана и изсижда на гроба, като никна, видя сабани сложени отделно и отиде си от дома си, чуейки се за станалото. И после виждаме наистина, когато Мария говори там си, когато ми ще е градинар, а това беше Христос. И тогава наистина той се разкрие и тя разбра, че това е той. И отиде сразу да сподели на своите приятели, там, ако мога така, но те не вярваха. И Словото Божие казва така, вижте вече, нека помните какво стана самата история. Така. Вечерта на същия ден, а при така, Мария Магдалена дохожда и известя на учениците, че видяла Господа и че той е казал това. А те не вярваха. Но вечерта на същия ден, това е същия ден, когато не същия неделя, когато отиват гроба е празен, чуят се какво става, те вече се събират заедно и се чуят какво да правят. Имаха страх от идеите. Бяха подгонени. И не знаеха какво да правят. Учителя го нямаше, страх, и бяха заключени в нея стая и измислиха какво да правят. И Словото Божие каза така. Вечерта на същия ден, първи на седмица, когато вратата на стаята, където бяха ученици, беше заключена. Вратата беше заключена. И те са отвътре. Поради страха от идеите, Исус дойде да става после те и каза им мир вам. Сега виждаме нещо, което стана нещо така. Вратата е заключена. Имаше тези причини. Първо, страха от идеите. Те страхуваха, не знаят какво да правят. Второ, Исус вече го няма. Няма го лидера, няма кой да ги води. Трето, Мария каза, че видяла Исус, обаче те не вярват. И виждаме, те са там, стоят в една стая, се чуят какво да правят, какъв път да поемат. И тогава идва Христос им каза, мир вам. Сега дума, успокойте се, аз съм жив. И вижте, слава на Бога. И какво става сега? И като рече това, показва им ръцете и ребата си. И зарадваха се учениците, като видяха и Господа. И си пак им рече, мир вам, както те изпраща мене, така и аз изпращам вас. Слава да бъде на Господа. Сега, и нещо, което е уникално, че Исус ги изпраща. Сега да ви кажа нещо, което е важно. Разберете, християнина не е последната спирка на Божията благодат. Някой ще каже, добре, Христос умря за мен. Да, умря за тебе, но не само за тебе. Погледнете сега, ако някой от нас не беше ни казал за Христос, ще да живеем още греховете си. Че Исус, когато е на тази земя, 3 години и половина, говореше, проповядваше, получаваше, правеше много неща. Взема се апостоли, заедно с тях обучаваше ги. След това ученици, след това църквата. Искам да кажа, че благата вест не трябва да спира. Благата е, че Христос умря на кръста за греха на целия свят. И това слово има сила да спасява и днес. И вижте сега какво стана сега. И аз 17 глава. Исус, молейки се на своя отец, каза така. Както ти прати мене в света, така и аз прати тях в света. Какво значи това? Както Исус дойде, проповяда, получава, отива в този свят пред хората, накрая го осъдиха на смърт.
А после, че той през това време, което имаше, отиваше при тях, при хората, им говореше благата вест, който вярва, който не вярва, разбира се, това е избор. Сега, обаче, това, което може за вас като християни, разбирам, че не трябва да се задоволявам само с това, аз съм чул, съм разбрал, съм спасен. Мен не мога да нищо. Не. Трябва да вълнува. Ще кажа защо. Много път съм чувал, братко, моли за семейството ми. Имам жена, която не вярва. Имам майка и баща, които не вярват. Имам деца, имам внуци, имам брат и сестри плът. Добре, не ще се молим, а ти къде си? Вижте, четете Корнили, Деяния 10 глава, там много интересно. Корнили не познаваше Бога в пълнота, но имаше страх от Бога и правеше милостини. И цялото му семейство имаше авторитет, ще бъде човек. И когато Корнили по-късно повярва в Бога, чрез посланието, което дойде от Петър, чрез Корнили повярваха целия му дом. Значи си му кажа, че нашата роля, ако мога, нашата дълност в семейството ни, на работата ни, след комшиите ни, след приятелите ни, да бъдем светлина и сол. Да не говорим за Бога. Вижте, Словото Божие каза така. Тук апостол Павел пише към Тимотей: ти проче, чадо мое, заека и благодатта, която е при Исуса. И като си чул от мене при много свидетели, това предай на верни човеци, които способни да ги научат. Това предавай. Ще дам ви пример сега. Знаете, двама студенти били приятели, това истински случай. Едният студент е бил от по-голям курс, другия по-голям курсове. Другия по-голям курс. Този, който е бил по-голям курс студент, повярвал в Господа. И след като разбрал, че наистина трябва да сподели Евангелието, извикал своя приятел и му казал така, обяснил му, и той е умен човек, разбрал, че това е истината, повярвал. Минало доста време в живота им, така може би около година, така обучил се, обучавал го е, казал му така някои неща, как да благовества, как да споделя Евангелието. И казал си, искам да отидем заедно с тебе, някой твой приятел да му говориш, аз само ще стоиш гледам. Мимка един приятел каза така от съседния клас, който каза, обича да ходи за риба. И аз казах, не го отивам за риба. Дай кажи, аз кажа да вас. И аз кажа, не бъде сега ще стоя. Аз ще стоя остане, ми си говориш. И отиват, запознават се там с други приятели, отиват в рибата за риба. Говорят, що говорят, и в един миг нашия човек, млади студент, който отскоро вярваш, започва да приказва за Бога. И каза на приятели си, аз съм вярващ. И той какво значи вярваш? И той почна да говори, обаче тъй като бил от една година вярата, объркал Стария завет, Новия завет, Моисей, Исус, объркал апостол, доста работи объркал. Обаче в един миг по-стария студент му казал, когато говориш на хората за Бога, ще ги питаш, искам да приемете Христос, се покаяте. Това е залъчало. И той говорил, нашия човек схвана за главата, казал, сега малко се побърках, малко да каже. И накрая свършил, когато говорил и казал, а сега искаш да станеш християнин. И он е казал, искам каза да. Това говори, че вижте, силата не е в нашите думи. Силата е в Бога. Исус каза, моите думи, дух са и живот са. Бог знае как да докосне сърцето на човека. Бог знае правилните думи, които да кажеш, да може човек усеща да повярва и да спаси. Така че не дейте, търсете нещо, да бъде много еродиран, много силен в думи. Напротив, простичко, обикновеничко, благата има сила. Тя е, която спасява. Слава да бъде на Господи. И това, което може да нас ще казва така. И който ще от мене, при много свидетели, това предава на верни човеци, които са способни и други да научат. Значи важно е да не спира. Споделим Евангелието, после наистина този, който приказва, и той трябва да продължи делото, наистина да го насърчаваме. И Словото Божие не напазва казва, че ние сме солта и светлината на света. Соло светлина. Още в Матея 5 глава казва Исус Христос. Така че е важно да осъзнаем, че ние имаме отговорност и имаме длъжност към този свят. Както към нашите близки, така и към хората, които живеем. И наистина, благата вест е тази, която спасява. Не. Но ние трябва да говорим. Вижте, Христос преди 2000 години, билейки на тази земя, говореше благата вест, върши чудесата, правеше много неща. И той каза, аз ще бъда с вас през всички дни до свършика на века. Той обещава, че бъде с нас. Така че няма се представяме. Ще отиваме, ще говорим, ще споделим Евангелието, ще знаем, че наистина този духа е в нас, Святия Дух. Слава да бъде. И сега нека да прием тук в проблема наричан Тома. Сега, това е много интересно сега. Какво стана? Той им се явява на тях, те бяха там и апостолите, обаче Тома го нямаше. А Тома, един от 20-те, наричан Близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус.
И затова другите ученици като му казаха: видяхме Господа. Казаха това, като дори. А той им рече: ако не видя на ръцете му раните от козиите и не сложа ръката си в ребата му, няма да повярвам. Сега дома виждам един бунт. А ако не видя, ако не пипна, чакай. Ами ти беше един от апостолите, на които Христос даде власт. Те двама по двама изцеляваха, двама по двама правиха много неща. И този един от апостолите съмняваше, че Исус е възкръснал. И това беше наистина нещо много уникално. Понякога казваме, хората той също не вярват. Поне един апостол, който беше на прага. Съмнение. Сега, тук по-скоро в тази история ще видим как съмнението се превръща във вяра. И там, където има съмнение, винаги има проблем с вярата. Там, където хората, ама чакай сега, ама той не ти допуска съмнението в живота си, режима. Вярайте Господа, безусловно, това, което Бог е казал, това, което наистина е написал Словото Божие, това непременно ще се случи. И сега, какво стана с Тома в талата на Квися? Той каза: ако не видя ръцете му и не пипна ребрата му, няма да повярвам. Сега много хора искат свидетелства, казват: къде е Бог? Как да го видя Бог? Бог е навсякъде. В Деяния 17 казва така: понеже в Него живеем, видим се и съществуваме в Него. Той е навсякъде Бог. Няма място, където Бог да не е. Той не е човек. Бог е навсякъде. Чрез духа. И сега, нещо, което е важно за нас. В Римляни 1:19 казва така. Римляни 1:19. Че когато ти искаш да видиш Бог, погледни цялата вселена, цялото творение, планините, моретата, океаните, горите, звездите, слънцето, луната, всичко това говори, че има никой, който ги е направил. Има никой, който ги е поставил всяко нещо на времето и мястото му. И тук се казва така. В Римляни 1:19 казва така: понеже това, което е възможно се знае за Бога, на тях е известно, защото Бог им го изяви. А това, което е необходимо да го видят хората, Бог го е показал. И казва така: понеже съзнанието на света, това, което е необходимо, невидимо от него, вечната сила, божественост се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така, защото човек си остава без съединение. Ясно и разбираемо се вижда чрез творенията. Къде да погледнеш, на всеки вече има един над всичко, има един творец, който ги е направил. И това е нашия Бог. Слава да бъдем, Господа. И тук само Тома каза: ако не видя, няма да повярвам. Сега много хора искат първо да видят и тогава казват, че повярваме. Обаче вижте сега, Словото Божие казва, че има един, който дойде преди 2000 години, който показа себе си на света. И той беше Божия син, Христос. И той дойде да изяви Бога. Каза така: никога да не е видял Бога. Единородният син, който е плод от Отца, той го изяви. Исус Христос дойде да изяви Господа. И когато човек не се иска да разбира Бога, чрез Словото Божие, съждава, вяра в Него и го приема и да разбира, че наистина че има Бог. Има вечен живот, че вяра в Него. Сега, тук вижте сега, какво казва Господ на Тома. Словото Божие казва така: а подир 8 дни, значи следващата седмица, ученици опять бяха вътре и Тома с тях. Вече Тома е вътре с тях в това помещение. Исус дохожда, като беше заключен вратата. Вратата отново заключена. Те не могат да дойдат себе си, не знаят какво да правят. Няма кой да ги поведе. И тогава застана се всеки и рече: мир вам, отново идва мир вам. И така вече каза нещо, се обръща към Тома. Тогава каза на Тома: дай си пръста тук и виж ръцете ми. И дай ръката си и служи в ребрата ми. И не бъди не вярваш, а вярваш. Колко ясно му каза: пипни, виж, и не бъди не вярваш, не бъди да остана на барикадата. Толкова време беше с мене. Как можеш да съмняваш? И вижте, наистина, това беше момента, в който Тома сигурно нещо му стана неудобно, ако е така. Нещо го жегна. И какво прави Тома? Тома в отговор му каза: Господ мой, Бог мой. Как стана така Бог твой, Господа? Допреди малко казаше: няма да повярвам, а Филимик се обърна. В присъствието на Господа има промяна винаги. И Исус му каза: понеже ме видя Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да са повярвали. И аз мога да кажа, че вижте, тези апостоли бяха блажени, че живееха по времето на Христос и наистина той беше винаги с тях. И те наистина можеха така да се докосват до живота, ако мога така. Защото Словото Божие да се хранят заедно, да живеят заедно, всичко правиха заедно. Това беше едно благословено време, 3 години и половина. Дойдеше време, когато той ще се отиде. И той искаше тези хора да продължават да вярват в него, даже когато го няма. Той ги подвършва това време. И когато така: не бъди не вярваш, а вярваш.
В Яна 15:16 казва така. Яна 15:16. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и определих да излезете в света и да пранасте плод и плодът да бъде траен. Така да искате в името на Отца, в мое име да ви даря. Така слово да бъде да излезете в света, да дадете плод. Плодът са именно на хората, които не вярват на Бога, които дадат в Божието царство. Аз съм казал много пъти, вижте, много пъти се говори за пастир, за кошар, за овце. Пастир е той, Бог, Исус Христос. Кошарата това е църквата. Овцете са тези, които са вътре, вярващите. Не си му кажа, че Словото Божие каза и други овци имам, които дадат тази кошара. Другите са хората в този свят, които не вярват Господа. И наистина, ако ние обичаме хората в този свят около нас, всеки има хора около своя свят, които не вярват Бога. Нека да ги каним пред Бога, да ги каним на църква, в общение, да разберат, че има нещо важно, много ценно. Именно това е вечен живот. Не живот, който е и да си отива. Всеки ден има хора, които се занимават в този свят. Всеки ден. Скоро дахме статистика, всеки ден колко хиляди човека не се събуждат просто. Това е света. Цак, край. Свършват. Но този, който е повярвал в Бога, той знае къде отива. Той знае, че затваря очите и ще бъде там в Божието царство. Слава да бъде на Господа. Сега, какво е вечен живот? Вижте, това е нещо много важно. В Йоанна 17:3 апостол Исус казва в Словото Божие, а това е вечен живот, да познае тебе, единният истинен Бог и себе който си изпратил. Значи няма как да получи вечен живот, но освен на дела, нещо, което правиш, виж, че е добро. Не. Вечен живот се получава, че вярва в Господа. Този, който повярва в Господа, който го приеме, който се покая, наистина Бог е този, който му дава вечен живот, че вярва в него. И тук е важно да е за нас като християни, да не се представим от това, което става вън от нас. Сега хората се притесняват външността. Понякога хората си правят прически, от бяла правят черна коса, правят си пластични операции, правят се на все по-хубави. Да, това е хубаво, добре. Обаче вътре какво става? Вътре. Животът е вътре в нас. Вънка бъдеш много красив. Това е долу като един смъртник, който е болен, да смъртен легло, колко да го правиш красив, ама да заминава. Той е болен. Така е човека. Греха работи. Необходимо е покаяние. Когато имам покаяние вече, Бог поне твоята вътрешност, приема и твоята мощност. И тук апостол Павел казва така, на това ние не се насърчаваме, но ако да тлее мъжен човек, пак вътрешният всеки се подновява. И казва така, които не гледаме на видимите, но не видим, защото видимите са временни, а не видимите вечни. Това, което е важно, това, което е ценно, не е тако, как изглеждаме, дали косата е бяла или черна. Важно е какъв си вътре. В Словото Божие Исус беше така поканен при дома на един фарисей, да обядва. И тогава той нарочно имаха ритуали, меха се до лактите и много други неща. Той не направи нищо тогава. Той се наиде. И тогава те се очудиха как може този човек да изпазва ритуалите. И тогава Исус казва, практика си ми казва, вие чисти външна чаща, външното. Външното е добре. Обаче вътрешното е пълно с гребешни насилие. Ще така вътрешното, ще бъде чисто. И тук аз ми казвам, без покаяние няма как да се наложиш нов човек. Всичко е една фасада. Сега ще кажа, защо. Много хора правят определени ритуали. Знаят кой ден трябва да се пере, кой ден бил ден на мъртви, един такива човешки ритуали. Няма нищо общо с вярата в Бога. Нищо общо. Дали ще переш в събота или в неделя, или кой си бил да е някакъв ден да пазиш. Това не те спася, разбирате ме. Бог, всички дни са на Бога. Бог иска хората да имат жива вяра в Него. И това е нещо, което е важно сега. И апостол Павел каза така, защото с вярване ходим, а не с виждане. Той се приема с виждане, но Бог се приема с вярване. И важно е сега, този, който вярва в Бога, и вярва в Божие Слово, тя значи има вечен живот. Значи не се притеснявайте за живота си за утре, за другия, ама след това и по-късно. Не. Както има съм се казах, разбойника кръста, какво каза? Господи, спомни за мен, когато дойдеш царството си. Искам му каза, истина ти казвам, днес ще бъде с мен в рая. Аз съм казал много пъти. Християнина е на тази земя. Когато свършат дите му, в момента, който се отвори тази земя, ще отвори в Божие царство, именно в истинския ни дом. И тук казва така, в Петрово казва така, когато любите, без да сте го видели, когато като вярвате, без сега да го виждате, радата си несказана и пресална радост. Като получавате следствието на вярата си, спасението на душите си. Виждаме, това е следствието. Обаче къде ще има една опасност? Когато се казва, когато човешкият си ще мери вера на земята, това е 18 Лука.
Значи има възможност, ще кажа, защо животът е толкова динамичен, пълен с изкушение, с много вредни неща. И понякога хората забравят, че има Бог. Забравят, че църквата, забравят всичко останало и карат широкия път, обаче знаят, че са християни. Обаче нямат време за Бога. При 63 глава първи стих Соломон каза така: има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Така че намирайте време за Бога, намирайте време за молитва, намерите време за общение. Това е ценното, разбирате ме. Това е ценното и за вас и за небето. Целта ми е, не дейте се оставате деня, който има да го живеете, да мине без молитва или без слово. Аз, знаете, първата ми работа, когато се бъде, аз се ви сказвам, още съм полусъден в леглото, първата работа е молитва. Викам: Боже, благодаря за новия ден живот, който ми подаряваш. Благодаря ти, Боже, за семейството ми, за децата ми, за хляба, който ми даваш, за здравето, което ми даваш. Благодаря ти, Боже, за всички милости, които имаш към нас. Благодаря за всички батейсти, за които се моля. Всичко трябва да бъде изпълнен с благодарност, защото Бог е добър. И казвам: прости ми, ако нещо съм забъркал. Умей кръвта си. Това е покаянието. Няма човек безгрешен. Някой каза: аз съм добър човек, аз правя добри неща. В Исаия каза: вашите правени дела са като мръсен тип пред него. Никой не му се прави с нещо добро. Твои дела са може да са добри за тебе, но пред Бога са нищо. Пред Бога е важно покаянието. Това е наистина истинското. И Господ иска, Исус Христос иска, и както от своите ученици, така и от нас днес, да го обичаме и да го следваме, макар че не го виждаме с реални си. Макар че не знаем, че всичко е около него, всичко около нас горе за него. Той е жив и реален. Тук Исус казваше на своите апостоли: не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвате в мене. Сега думам, той беше след тях, каза: вие вярвате в Бога сега, без да го виждате. Искам, когато мен няма след вас, да вярвате в мен така по същия начин. Това е истинска вяра. И каза така: дома на отца ми има много митралища. И аз ще да приготвя място. Ако не беше така, ще да ви кажа, каза. Но, като отида да ви приготвя място, ще взема при себе си, защото дете сама там да бъдете и вие. Виждаме колко ясно каза: дома на отца ми е много трябващо. Но искам да кажа, че при дома на отца той отида на едно друго място, наречено кръст, кръста на Голгота. Именно там той изработи първо наше спасение. Искам да кажа, че без кръст няма небе, без кръст няма прошка, без кръст няма как да има алтернатива за вечен живот. Така че човек да при Бога, каза: Боже, прости ми греховете. Умия в кръвта, тази кръв, която беше прията на Голгота, продължава да има със сила и днес. И когато искаме от Бог милост, Бог прощава греховете, умива ни, очиства ни и ни прави своя чеда. Нека Бог да благослови. Нека да прекараме една благословена седмица с Бога. Нека Бог да ме във всички пътища. Амин. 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 Амин.